Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, пич, аз съм Преслав Тетритиванов. Добре дошли отново в Mule Legend. Стримвах 2 дни и поиграх малко извън кадър, но не прекалено много. Искам да ви направя малко така апдейт за това какво са героите, как работят, какво правят, как функционират, как се развива играта и като цяло да ви споделя своите първи впечатления. Играх с няколко героя така малко повече, с един Блейдър, с Уиспърърката, която е Етелтрит, която създадахме. Също така имаме един Уормейдж, с който всъщност разцъках първо. И те са на малко по-различни нива в играта, но искам да ви покажа кой герой как се играе, какви абилитите има, комботата, които аз откривам полезни, макар че все още не съм 65-ти левел, който е най-високия левел в играта, и ще хвърли малко подробен поглед на нещата. Де факто ще минем няколко квеста. Така, Блейдърът е Warrior-а. Това е героя, който се бие с лошите. И като цяло е доста интересен герой. Имаме квестове в момента за минаване. Имаме няколко интересни квеста, така че предлагам да отидем да минем първият от тях, който ще ни позволи да си изберем нов Master Skill. Например, сегашният ни Master Skill е този Raging Shout, който слага Fear и увеличава демиджа, който е Fear над поема. Но като цяло е изключително интересно да играем различните герои. На мен лично ми е интересно да играя различните герои, да се науча как работят и сега трябва да отидем в Hall of Light. Телепортирането през света е доста лесно, буквално от навсякъде може да стигнете почти навсякъде. Няма особени проблеми предвид, че можете да се прехвърлите. Сега, квестът ни е ето тук. Това е Special Training 2 квеста, с който скил инструктора Мартинес ще ни помогне да преминем. Взимаме този квест, помпаме спейса там нещата, които трябват. Взимаме квеста и сега трябва да отидем в Hall of Trails. Hall of Trails е мястото, където ние... То е дънжън, който ние ще трябва да преминем. Иска 45 левел. Ние току-що сме станали 45 левел. Затова излязах от играта, за да направя клипчето. И сега тук се случва някаква история. Обикновено си спомняте как минават нещата. Не може да го скипнете. Ето го Батиста. Ето тук ни разказва някакви работи за нашето минало, които са важни. И като цяло ни показват различни работи. Сега, след като минахме кътсцени, на който не можем да скипнем, трябва да изпълним квеста. Героят ни има няколко абилитите и съвсем много добри абилитите. Имаме Gap Closer, който е този скок. Той прави така, че да стигнем до далеко. Имаме две абилитите, които правят AOE damage. Едното е Threatening Roar, който прави damage в кръг, а другото е Crowd Control и Stun в тази зона. И имаме два големи Fear, Raging Shout и Sonorous Roar. И имаме, нали, много други абилитита. Мисля, че това е на левел 37, така. Имаме Charge. Имаме два Charge-а, така че определено можем да си направим микса от абилитита много голям и интересен. Но като цяло това, което аз обичам да правя с този герой, тук имаме някакъв бос, който не можем да скипнем. Това, което аз обичам да правя с този герой, е да събера огромно количество гадини зад себе си и да ги фиърна преди да ги нападна, защото когато ги фиърна преди да ги нападна, те поемат повече демидж. Примерно е така ги насъбирам на линия, скачам върху тях и ги убиваме супер лесно. А въртенето, което е, нали, едно от базовите абилитите ми, е на дясното копче, така че когато трябва да се въртя, просто го ползвам на дясното копче и правя колкото се може повече AOE демидж. Имам, разбира се, този фиър, който увеличава критикъл шанса ми със страшно много и ще видите колко много критвам, как бързо изтриваме гадините. От време на време може да пуснем някоя друга гадина, но като цяло нещата се развият доста добре. Играта е доста добре измислена. Друго нещо, което осъзнах, е, че мога да редувам скил и дясно и обикновено ляво копче, което също е изключително полезно. Можем да погледнем какво има, няма нищо кой знае какво. Виждате, само тази битка направихме 1,4 милиона демидж, което естествено е бомба. Не знам дали това е края на квеста. Не, по-скоро не е края на квеста. О, имаме бос сега, който е някакъв много силен бос, който ще трябва да пребием. Като цяло Блейдърът се справя най-лесно с босовете. Поне на този етап от играта се справя най-лесно с босовете. И според мен това е нещо много важно, което трябва да вземете предвид, когато избирате героя си. Ето сега, например, идва този бос. Фиерваме го.
тъй като босовете тук могат да се крадат контролват и виждате, правим му някакъв демидж, което е хубаво. Сега сейфаме мана, опа, това не ми харесва въобще. А той е златен, вижте, о, това е като златен Танталус от старото му. Сега тук ще изчакам, ще фиерна и ще се завъртя, ще го стънна, ще пусна AOE демиджа и като цяло героят се справя добре. Количеството AOE демидж, с което разполага, е брутално. И според мен това определено е най-голямата сила на героя. Демиджа, резилиенса са доста високи, но PvP-то му е голямата специалност. Трябва да ви покажа някой път дуели, но затова по-скоро ви съветвам да дойдете на стрима. О, вижте колко много демидж успяхме да направим. Доста добре се справяме сега. Поема допълнителен демидж, въртим се, spin to win. Spin to win винаги е добре. Удряме с ляво копче от време на време. Правим третен ингролър тук. Активираме го. Активираме стъна. И тук просто може да го изтанкваме до края. Няма... Уау. Дали можем да го изтанкваме до края? Ау. Пребихме гадината. Доволен съм. Но не е това крайната ни цел. Крайната ни цел. То квест може да си стане и цял епизод. Може да направим по едно епизод, че за различните герои. Мидгейма на различните герои. Така, този приятел се гаври с монахините. Ей, монасите бяха погазени. О, тук направо го изкъртихме. Тук ми трябва ми мана. Маната се регенва, както ви казах, с бейсик атаки. Така че, ако искате да регенвате мана, най-лесният начин за това са бейсик атаките. Даже има един специален... Олеле, те ми правят мега много демидж това. Това е ужасяващо. В смисъл, те ме пребиват буквално с рейндж демиджа. И аз не мога да направя нищо. Ей, това... И няма на къде да бягам. Леле. Тук няма да доживее пълшена. Имам още 4 секунди. Опитвам се да доджвам. Така, ето го пълшена. Тя мога да ги фирна. Да направя бонус демиджа. Ай, виж, така като изчистим адовете, бихме могли по-добре да се справим с боса. Естествено, това е целта, все пак. Да не чокваме бос файта. Защото никой не обича да чоква бос файта. Може да се метнем. Слушате демиджа как идва. Просто редувате двата вида атаки. А тук съществува реална опасност да бъда убит. Той постоянно изкарва адове. Това е много неприятно. Реално аз нямам хубави предмети. Даже напротив, имам адски слаби предмети за левела си. Това е нещо, което ми се иска да оправя, обаче просто няма как да стане. Но сега ще успеем да го доубием. Мисля, че мога да го изтанквам от тук, като остане на малко кръв. Се чувствам достатъчно силен да го изтанквам. А тук сейфаме мана. Ползваме стъна. Блейдера е много добър, точно заради количеството crowd control, което има в играта. За мен това е най-силната му страна. Леле. Тук много станаха босовете. Тежък квест. Изглежда доближаваме последния си бос. Поне от всичко, което изглежда. Ето го архиепископа. Да видим дали той ще ни даде някаква допълнителна информация. Радва се, че съм жив. Това е прекрасно, архиепископе. Това място не е безопасно. Сега той ще се окаже, че е лош. Да, ето вижте, този сценарий съм го писал аз. Той сега ще се превърне в лоша гадина. Той иска да спаси света от нас по някакъв начин, пичуй. Според вас, трябва ли да спасява света от нас? Аха, значи ти ще се превърнеш в ужасяващо чудовище, паякообразно. Да, дори архиепископа е част от пандемониума. Слаба работа. Това бос не изглежда супер силен. Просто ще си го напомпам. Да, аз буквално имам чувството, че мога да го изтанквам. О, пак не ми направи толкова много демидж. Обаче аз мога да го бия само отпред, вижте. Не мога да го бия отзад. Не прави толкова много демидж. Архиепископчето. Момент, сега искам да посейфам мана. То слово е ужасен. Ей, супер, посейфахме мана. Да, искам да го фирна. И тук вече, да, би трябвало да го пребием. Като цяло, когато няма адове, колкото и демидж да прави боса, се оправяме относително добре с демиджа, защото имаме доста дефенс и много се радвам, че няма поизън. Защото поизъна е най-гадното нещо в тази игра. Буквално поизъна няма как да го правим.
И сега получихме нов скил. Я да видя. Получихме ли нов скил? Имаме тук разни аутоатак скилове. Я да видим какъв е този. 150 damage, този, който ползвам, sweep-а. Този enables you to make white swing. Я да видя. Така, и ето сега ще вземем втория си expert skill. Това е второто ни ability. Я сега да си го изберем. Трябва да изберем между... Имаме 4 избора тук. Вау, миналия път имахме само 2. А не, аз го взех този. Аз взех fear миналия път, така че трябва да си избера някой от тези двата сега или strong. Така, я да видим. Този дава много статове. Което е хубаво. Би трябвало да прави много damage. Искам обаче да видя абилититата. What? Master hammer the ground in front of you. Вау! Това е велико абилити. Кулдауна му е 30 секунди, но е страшно силно абилити. Gravity deflection. Я да видим тук. Това е някакъв бъф. Така, enlarges your character to have... Така, бонус health. Physical damage, 15 секунди. На, не ме кейфи това. Е, това мисля, че е моето ново AOE ability. Екипираме го. Значи 6300 combat power ни дава то, което е бомба. И на левел 65 ще получим другото и мога да си сменя Threatening Roar, който напоследък не използвам толкова много, с това ново ability. Което е брутално и прави страшно много демидж. Това прави 610%, 850%, 790%. Имаме този Roar, имаме 420%. Имаме ново ability, което е Charge. Мисля да си сложа един Charge. Този Charge стъмва. Този не ми харесва, така. Така. Това определено не ми харесва. Ето този чардж е много добър. Така че ще имаме и един чардж. И като цяло комбото ни ще бъде Q. Имаме толкова много crowd control. Буквално имаме Leap, Stun, Stun, Fear, Stun. Това е жестоко, пиджи. Мисля, че това е силата на блейдера. Така че ако искате да играете тежък melee damage, можете да играете блейдера. На какъвто спек искате. Аз лично повече харесвам двата меча, отколкото големия меч, но и големия меч също е добър. Можете да правите каквото си искате. За вас, разбира се, бях Преслав Етелтрит Иванов. Не видяхме това как удря. Това ни е бейсик атаката. Да, бейсик атака ми харесва. Това ни е новата бейсик атака. И до скоро. Чао, чао!